Здравейте хора, намираме се в моята стая. Днес ще направим един по-различен влог. Ще ходим на вечеря. Чакаме Иво да дойде да ни вземе. Мен и Алекс. Другите малко ще закъснеят и ще се видим. Държи камерата малко по-странно, обаче ще ви разкажа. Вчера снимахме клипа за сватба. На деня преди това записахме една нова моя песен и също така подобрихме песента, която ще качиме. И ще стане много готино. Това хора е моето куче. Казва се Мечо. По принцип, аз му викам Джомби. Намираме се тук с Ивака. Здрасти. Благодаря, вземе се, отиваме, взимаме Алекс и тръгваме към ресторант Речна гара. Нали, Ивак? Как се оболите главата от случай? Момчето вчера е бил и затова така. Вчера бехме по тенски, снимахме клипове, сега сме с зимни якита и навън вали. Само вие мога вие това. Ето го и Алекс. Не. Кажи нещо, бе, брат. Лош ми е, брат. Що? Защото вчера се изкъпах за клипа. Бурлил ме вятъра цял ден. И на каруцата, и къде ли не. И какво, разболя ли се? Брат, боли ме главата цял вечер, ме болял главата цяла сутрин, аз съм отлепил от леглото. И сега пак съм къпан и пак излезнах на дъжда, момче. Аз съм стоп от вчера. Ние се пили по една бира, бе. Аз съм пил една бутилка уиски. Ти си пил по една бутилка уиски. Пак ти пияниците. Така хора, излизаме от Бончула, това е изхода на Бончула. Който излиза, който влиза по-точно един път, не излиза повече. Да, имам приятели, които искат си купат къща тука, не се ебавам. Симонка, shout out to you, брат. Времето, знаеш какво изглежда? На The Weeknd, call out my name. I put you on top. Дай газ, дай газ, дай да виме това BMW. Дай мой жен, не. Това е новата придобивка на Иво, BMW, какво беше? Хиксено. Хиксено, ти честита, братле. Газ бензин. Топ, това е топ. Има Малборо вино, брат. Малборо вино? Да. Фу, това е? Хора, вижте. Малборо вино. Ето го Ивака, намираме се в ресторант Речна гара. Ще снимаме като храната пристигне. Хора, ние още не си избрахме какво да ядем. Ти ли си избрах? Да, аз съм си. Алекс не се вижда, той е ето. Няма се вижда. Трябва да ви чакам. Айде. Я сега. Не, още ли се вижда? Ти баш грозен профил на снимате. Да. Брат, аз какво си вземе, брат? Точно е зад, кой да си взема. Аз чек. Пробваме Речна гара за първи път. Класическата ли? Да. Ама не, това е другата. Другата, това е с кариди. Абе, много малко спрайт, трябваше да взема това. Гледайте, едно вишен за спрайт. Не мога да напълни една чашка. Цялото ли го си бъде? Да. Ай ще взема още един спрайт, ще седна пием вино. А не. Алерги? А, алерген. То матч почва, чакам 10 часа Реал Мадрид Барселона. Кой ще играе? Карбонара. Кой ще играе? Винисиус, Родриго, Модрич, Белингам, Балберде, Камавинга, Дон Крос, Дон Крос. Една пица по перо. Храната пристигна и ние забравихме да снимаме, ядохме, Ивак. Вчера бе докара ти лепно кипа, какво на супер? Хикани с филя му? Не. Не означава да, знаете. Калай си? Кала. Е, малака. Ире малака, ти фели се не. Ядеме болно се. Алекс? Ти взели цяла салата, не мога повярвам.
Има ли някъде място, като къде може да се пуши на аргилето по-бързо? За, давай, повикаш? Къде може да пушим на аргилето по-бързо? Къде? Будат? Да, ма там не ги правят хубаво. Не, не, хубаво ги правят. Правят ги? Всички ядеме хора, тази пица е много тежка. Ти ядеш карбонара. Която е много вкусна. Ти ядеш болонеза. Преди това ядохме салати. Пусти, пусти. Мишо. Опа. На здраво, Алекс. Друго си е биричката да уел. Кой? А, понеже пиеме бира. Ама той на тебе нищо не ме се стана от една бира, бе, брат. Аз знам, ама не знаеш полицайите. Полицайите са всички мои, брат. Ти няма проблем. Знам го това. Бабите ни на сватбата. Брутално, брат. Хора, няма да ви показвам повече, защото повече са расистки. Не се е бавам, брат. Само някакви с хитър. Знаеш, какво мисли за в Инстаграм, брат? Са някакви катастрофи. Не, не. Това най-шиво. О, да, да, да. А ти си старо момче, бе. Ти си... Ти кой набор беше? 9-8. Трябваше да си взема лаптопа. Са ние слушават тук и да си речем. Те само мълчат. Да правим една песен тук. Хора, Мишо и Милчо се бават много. Колко се бават? Ние вече се наядохме. Между другото играят Арда и ЦСКА и за сега Арда води. Апдейт. Още не сме си взяли храната. Иво не е пипал от това ядене, играй казино. Да, мен пизна човек, аз се боря с спагетите. И аз с тази пица. Аз се боря с спагетите, събираме на парадези. А вкусно ли са? Вкусно. Искаш ли пробваш? Да. Дара, ще си имам как ядеш, брат, имаме едни 10 минути за клипа. Добре, ей се мама спагетите. Добре ли са? Между другото хора... О? Между другото хора... 2 на 3 за ЦСКА. Най-добрите. На здраве. Само ЦСКА и тези пичета. Добре, що ми снимаш само мен? Защото няма какво снимам, брат. Снима Иво. Е, Иво, какво прави? Иво е картина, брат. Сакам получива картина, защото няма пари. Я видим какво играеш. Драги зрители, ние не промотираме хазартните игри. Ай, добре. Колко дари, бе? 9. Фри спинс. Ама само на фалшивото казино. Защото реалното... Е, баго, това още не трябва. Само на загуба сме. Човек на дух. И аз. Хора, аз трябва пуша, не мога. Брат, тежко ми е. Ще ми направиш и на мен една след малко. Защото ме мързи да ходим... А? Мерси, братле. Някой постоянно ми пише... Няма ви има кой. Мой брат Чаво, колегата ми от фирмата. Чаво. Братан, много поздрави за тебе. Аз ще пратя клип, че като стане готов да го гледаш. Мисю, бро. Беше ми забавно във фирмата с теб. Я ви има чатър. Утре на работа ли си? Да. Ох. Стига. А, нагоре е секс чата вече. Не знам защо Марина яде чушки, брат. Ай, Марка.
Добра ли? От 1 до 10 колко? 7, брат. Не е кожа, не е пълно, не е лошо. 7. Или може би 6,5, не знам. Лед, колко чушки е изхвърлил това, бе? На здраве. И въобще не цъка. Здравейте! Здравей, братко! Здравей, братко! Какво става? Много вали, брат. Какво е това готино долнище, брат? Педагор. Много е готино, човек. Педагог. Какво става? Скоро става, му крик съм. Къде бехте? Бях си вкъщи. Вкъщи? И така. Какво ще зимата? 3 на 2 ЦСК, бате. Брат, те почват към 10. Абе, почнаха. И така, хора. Мишо Гейчето. Само да ви кажа, че това е сребро. Това вчера в Кипа беше бяло злато. Не, на кой му пуха, бе? Те казват, че е Теникия. Вчера не си ли чул колко пъти казах, че е Теникия, бе? Правим се на оператор. В принцип на мен не ми хапи. Месо добавя. Спагети с сирене. Извинявай. Яви. Не. И той няма да... Иска да местят мача. Не, аз не им давам. Да пуснем Ел Класико. Нали може да ви снимам? Нали мога да ви снимам? Може винаги. Постоянно беше... Добре. Добре. И аз също съм... Аз съм от Барса. Само да спреш това и пускаме веднага мач. Ние сме се сегали с него. Само внимавайте, защото ако сте от Реал Мадрид, те дам динове. Те това идват директно основно това. Нема салати към нас, да нема... Нали? No offense, брат. Аре, бе, ходим, пушим по една цигара. А. Goodbye, хора. Да разкажем историята, как си купих този панталон. Да, снимаш, трябва червено да си. Разкажи. Понеже мърката ми скефи моя панталон, една сутри се събуждам и гледам сторито на Луциано рапъра и рекламира някаква марка в Педагор. Къпта и панталона. Може се види. Вижда се. И аз цъкам на тази марка, разглеждам тениските и ме изкъпиха нещо, но не съм обърна внимание. После по-късно същия ден си изгледах с майка ми до една втора, една да. Първа потреба и разглеждам Бела. Тениски и бам, аз скъп е на горна. Вкусно ли е? Идваме на ресторант. Я пробай. Не, не, че сърце е. Прой. Брат, не знам как ти прозвучава, но си мяза по сарапи. Що е? Що сте? Пица Педагор. Пица Кръстър. Прот Кръстър. Добре ли? Кръстър е на пица. Представи си, изведнъж пускат са наши песни тук, брат. Не. Не си го представя. И аз. Братле, не е прилично с телефон така на маса. Натка. Върху масата не, под масата може. Брат, имаш една пъпка, е тук, може да доближим. Как може са толкова бел, бе, човек? Ресторант изглежда брутално, хора, погледнете. Много хубаво. Много красиво. 9 от 10. До 8. 8, брат. Ти знаеш ли какво е 9 от 10, бе, човек? Даже това е 7. 7 от 10. Да. Добре, финално оценка 7,5. Ама според мен Винин е най-красив тук. Просто локация, вид. Ти бил ли си на елита, бе? Ти бил ли си при Мака, бе, брат? Дай на мен нова, Мишо. Така, шоколадово суфле. Брат. Брауни с маскарпоне, торта шоколадова трилогия. Кушто нулираха гол на Барселона. Нагледно. Вижда, че Реал Мадрид трябва да станат шампиони. Аз съм с вас. На Испания и шампиони на Европа. Това е нагледно. Антифутбол подсекър. Знам, че е много по-насилно. Не ги интересува, но от това, което виждам, повече няма какво да кажа. Благодаря. Живял в Мадрид. Да. Така ли? Да. 13 години съм живял в Испания много време. Знам как е, знам как са работи.
преди беха същите работи към Барселона. Имаше нещо. Да. Не, това казвам в вестниците. Но тук се вижда нагледно. Специално за това мач малко, да. Наистина, не малко. Да, да, доста. Да, но аз беше гол. Без да има Дуспа. Да, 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 да. Ело поп. И Дуспа не свира, сега ще ми свири само вън. Нема, нема. Жълт. Жълт, жълт. Жълт. Няма нищо. Дуспа ли е това, бе? А, не е фал. Пий за малко. А? Зима ли всичко? Да. Сватба много скоро, типа става брутален, чакаме рапто да го обработи. Не. Аз просто съм главен, брат. Не, че изобщо не интересно. Как така? Грустно, това пробвай. Пробвай, искам да пробвай. Аре, да. Е, ти можеш да... Е, стигам, стигам. Е, ти гъба. Аре, аре, чай, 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 за хубаво. Не, бе, дай ми аз. Чеф Манчев пробва нещо. Да видим. Е, шеф Ангел. Манч, манч. Ангел. Де, бе, брат, трябваше просто да снимаме, човек. Добре ли? Мале. Добре ли? Окей. За мен телефон няма време, мах. Добре. Става с това модели след. Yo no quiero hablar. Дай да кажа нещо на адитат на испанско. Маняна мучо трабаро. Земе, който ми е орал. Ей се отберда. Защото съм бил и аз сервичор се нарив в 1-4 звезда. Кой бе? Кой бе? Кой бе? Кой те е питал, бе, брат? Хабрундо ин еспанюл, оке? Не, аз. Я си ябло. Си? Да. Си дал 14 ани. Та да пута маре. Та тежки го разбрахме. Да, да, да. Но си, да, но вече си роен тендес. Они не разбират. Само той разбира. Само ти ли си? Чакай, чук. Они имат такви думички. А, имат такви думички. Немски знаете ли? Я, yeah, гутен си футер. А, гутен си футер. Гутен на български. Той се хайната на Те са рапенде, така пенде. Как беше едно пи трио? Не на дио. Като Иляно Сой и Трифон Песен, мисля на гръцки песни. Да. Те, Малага. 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 Глупак, значи. Φίλε μου, όταν εγώ ήμουν στην Ελλάδα, εσύ κοιμόσου, ε. Παγωτό. Τι παγωτό, ρε, βλάκα. Παγωτό. Τι παγωτό. Τι παγωτό. Εσύ είσαι παγωτό. Εσύ είσαι παγωτό. Γραμμώθα υπουργέτας. Γραμμώθα όλα, ε. Δεν θα μας θέσουν σαν νόου γρασκή πέθνια, αλλά να είσαι τότε του μη σου γωγόρεις. Να είσαι ένα, μπράβο. Έλα του, δε μπορώ, θέλω να δίστατο. Σε αυτό το μπουτσι χώρο δεν θα σε πανερίου να τσιάωτα. Οπα! Νοτιό. Οπτε! Κακ μόνος πετάσεις μας. Μάτε με μου γάμ. Βάμος τα μαρίγκα. Εγώ το πάθουμε. Ε, τι το φρέσ, μπέ. Τι το σητή κουβέρνω πίτε. Μη στη ρεύω. Τι είσαι άμα πούσιο. Ναι, στη κουβά. Πώς το. Μα, έτσι πέκνα. The Weeknd. Малко ставаме и ще видим какво ще правим. Да, ме оля това. Ако трябва, ще бъде свободно. Я тихо да закрием влога, бе. Така, хора, от Речна гара дойдохме на ОМВ, бате. На ОМВ. Защото, както казах, и закриваме влога, капнахме, пинахме. Абе, бал си майката, бе, човек. Нали? Аре, лапте. Аре, лапте. Виждаме се. То няма да имаш минути, ама нямаш ми номера.